снимай. От лампите не се виждат. Как ти се вижда? Виж Еми, колко се блести вижда в отгоре. камерата, не може да се види. Заобщо не се вижда от земята. Говориш глупост. Ясно. Тук забавя, а виж как бързо не стига просто. Не забавя, то се сменя. Айде, че си по-висок.